Здравейте, приятели! Аз съм Николай Радулов или Наро Гопал Дас. Аз съм ведически астролог и това е моята прогноза за 2026 година. И според съвременната наука, годината вече е настъпила. Но според ведическата астрология, първо изчакваме да настъпи пролетното равноденствие и след това изчакваме пълнолунието след това равноденствие. И чак тогава настъпва новата година. И това ще се случи на 2 април. Така, аз започвам да правя своята прогноза от днешния ден нататък. И започвам с най-бавната планета. И това е Сатурн. Сатурн се намира в знакът Риби. Знакът Риби принадлежи на Юпитер, воден знак, и намирайки се там, Сатурн създава препятствия. Той създава едно разделение. И както съм говорил в едно друго видео, тези препятствия ще се изразяват в трудности за пътуване на дълги разстояния. Тоест, ще бъдат нужни повече документи, вероятно повече финанси също така. Да. Разделението става по интереси. Това ще бъдат политически, икономически интереси. Така, следващата планета, за която искам да разкажа накратко, това е Юпитер. Юпитер в момента се намира в знакът Близнаци. На 1 юни ще премине в знакът на своята екзалтация или Рак. Така, намирайки се в знакът Близнаци, Юпитер, който е учителят, духовният учител и учителът като цяло, ни дава желание да изучаваме как да си общуваме, как да правим пари. И можете да забележите, че това е тренд в момента. Но след 1 юни той ще премине в знакът Рак. И това ще ни даде едно желание да изучаваме знание, което няма граници, няма срок на давност. Тоест да изучаваме духовно знание, по-чисто знание. Така, ще разкажа за другите планети. Накратко, Марс. Марс на 16 януари премина в Козирог, който е знакът на неговата екзалтация. Това означава, че ние се чувстваме свежи, ще имаме сила и желание да действаме. И то остава там до 23 февруари. От 23 февруари до 2 април, преминава в следващия знак, който е Водолей. Там се намира Раху. Раху и Марс, двамата заедно, намирайки се там, ще създадат желание да измислим нещо ново. Това се случва в коридорът на затъмненията, също така. И по това време ще бъде измислено нещо, което ще остане задълго в нашите умове, в историята. Така, следващата планета, това е Меркурий. Най-бързата планета,
която изпреварва Слънцето, след това се връща назад и така Меркурий често се движи в обратна посока. И през тази година 3 пъти Меркурий ще бъде ретрограден. За първи път това ще бъде в началото на пролетта, за втори път в средата на лятото и за трети път в края на есента. И когато Меркурий е ретрограден, на нас ни е по-трудно да си общуваме. Също така, нашият ум губи своята гъвкавост, своята пластичност. Това беше думата. Да. И това именно беше ретроградният Меркурий на практика. Как действа човек, не говори, спира да говори гладко, забравя думи. Да. Следващата планета, това е Венера, тя също се движи достатъчно бързо, по-бавно от Меркурий, и тя ще бъде ретроградна в края на тази година, от 5 ноември до 14 ноември. И това е време, през което ние ще трябва да преосмислим своите ценности. Да. Когато Венера е ретроградна, ние чувстваме някакъв дискомфорт. Когато чувстваме дискомфорт, тогава се замисляме. И тогава можем да преосмислим своите ценности. Да, не съм казал за планетите Сенки, Раху и Кето. Раху се намира в Водолей, както споменах или намекнах, когато говорих за Марс. И да, Кето се намира в Лъв. И до 5 декември те ще останат съответно в тези знаци. След 5 декември Раху преминава в Козирог, а Кето в Рак. Вие знаете, че планетите Сенки, Раху и Кето, те се движат в обратна посока. Да. Винаги, те никога не са ретроградни, но се движат в обратна посока или винаги са ретроградни, казано по... Да, и двете неща са правилни. Така. И как можем да охарактеризираме 2026 година? Оптимизъм съчетан с реализъм. Не можем да очакваме нещо, на което да се възхищаваме, да кажем най-накрая настъпи. Това, което ми прави впечатление, Рак. Това е воден знак. Риби също така е воден знак. В Риби се намира Сатурн, в Рак ще премине Юпитер след 1 юни. И какво означава това? Това означава много вода. Да. Ще има достатъчно дъжд, но също така опасност от наводнение. Така, повишаване на цената на златото. Не знам кой го интересува това. Юпитер е златото, когато е в екзалтация, да, златото бива високо оценявано. Също така, духовността като цяло и знанието ще бъде високо ценено в
втората част на годината. Да, това предсказание, което аз правя, прогноза, е достатъчно семпла. Искам да разкажа също още нещо. От 2 април започва един 20 годишен цикъл, или това е третият 20 годишен цикъл, вътре в един 60 годишен цикъл. Така, и това са последните 20 години от този цикъл. И годината, която започва, се нарича Пара Бава. Пара означава назад, Бава означава състояние, или името на тази година, тази ведическа година, може да бъде преведена, като завръщане назад. Да. Какво означава това? Завръщане назад. Аз ще разкажа какво означава това. Но първо искам да кажа, че тази трета част от големият 60 годишен цикъл е управлявана от Бог Шива. Първата част, първите 20 години от този цикъл са управлявани от Брахма, вторите от Вишну и третите от Шива. Не знам дали сте запознати с понятието тамагуна или невежеството. Да. И през тези 20 години ще преобладава невежеството. И с какво се характеризира? С какво ще бъде това, което отличава тези 20 години от останалите? И това е нежеланието да се замисляме. Да. Пара Бава, искам да кажа, самата година, или това начало за връщане назад, се характеризира с такива неща, като нарушаване на ежедневния цикъл на живота. Да. Някои черногледи астролози казват, това е смърт. Не, просто включва смъртта. Но не е само смърт. Да. И двете главни характеристики на 2026 година е промяната на общата посока на движение, социална, политическа, икономическа, и другото, това, което дава Юпитер в Рак, т.е. втората част от годината, е конструктивни изменения. Ние видяхме през ноември какво е неговото влияние. Така, това, което искам да кажа, ще има 2 затъмнения на 10. Така, това са затъмнения на 17 февруари и на 3 март. Това е пролетния коридор на затъмненията, и есенният е на 12 и на 28 август. Така, през това време, това, което искам да кажа, е, че в един дом ще се намират 5 или 4 планети съответно, и това ще създаде едно усещане, че има река, която се движи в 2 различни посоки. Тоест, ще има силна поляризация. И по-подробно аз ще разкажа за това как сме стигнали до тук и какво можем да променим в втората част на моята прогноза за 2026 година. Благодаря ви на всички и до скоро!